приветствие от господин Михаил Миков, председател на 42-то Народно събрание на Република България. Благодаря ви, уважаеми министри, госпожо Терзиева, господин Антич, уважаеми господин Кмете, уважаеми приятели от Сърбия, господин Областен, господин Попов. Скъпи приятели, много се радвам, че това се случва. Спомням си разговорите и от едната и от другата страна, Владане. Спомням си посещението, когато с министър Дачич бяхме вътрешни министри. После си спомням посещението официалното в парламента на Сърбия, когато господин Дачич беше министър-председател на Сърбия. Сега е външен министър. И се случваха нещата. Българите с лични карти в Сърбия, Сърбия свалена от забранителния визов списък. И стигаме до такива неща, които трябва по-добре да ни свързват. Защото приятелството, братството между нашите християнски народи задължава нас, политиците, да правим такива неща. И не само веднъж годишно, а целогодишно хората да общуват. Аз искам да благодаря и на министър Терзиева и на господин Чайков, че оцениха важността на този не кой знае колко скъп и голям инфраструктурен проект, но важен, който свързва двата народа и който е един категоричен знак за европейското бъдеще и на България, и на Сърбия, в който гражданите от двете страни на границата преминават без граница. Да живее приятелството, братството между двата ни народа. Честито!